Добро утро, гледате Healthy Morning по единствената здравна телевизия в българския ефир Код Health TV. Останете и днес в нашата компания. Доброволците са онези бели лястовици, на които и лекарите, и пациентите са благодарни за безценната помощ в трудни ситуации. Знаете, че още в началото на пандемичната ситуация у нас професор Костадин Ангелов, по-настоящен министър на здравеопазването, призова колкото се може повече студенти по медицина да се включат в екипите на доброволци в болниците в страната. Дали го направиха? Вероятно да, ще разберем в следващите минути, направиха го и много други хора. Днес ще разговарям с един такъв човек, това е Свилен Делчев, който е доброволец в Аджиба Дем Сити Клиник. Здравейте! Добро утро на вашите зрители! Благодаря, че сте при мен. Когато нашият екип се свърза с вас, за да ви поканим на гости, вие ми споделихте, че имате 10-дневни смени, така че намерихте време да дойдете и при нас, за да ни разкажете за своята дейност. Кажете ни първо, защо решихте да направите това? Аз споменах призива на професор Ангелов. Знам, че доста студенти по медицина се включиха, но все пак и други хора, които са извън тази сфера на дейност. Ами, чувствах, че мога да помогна. Имам силите, имам куража, имам времето и просто мотото «Заедно ще се справим» наистина ме накара да отида и да се включа. Къде е мястото на страха обаче? Защото предполагам, че всеки, който отива за да помогне, има и дори малка доза страх за себе си, за семейството си. Всеки може да се зарази. Страх има. И то доста. Доста страх има. Всички хора ги е страх по цялата планета, още от февруари-март месец. Въпросът е да превъзмогнеш този страх, да намериш куража и с този кураж заедно да погледнеш нещата очи в очи и да поведеш тази, да бъдеш част от тази война, защото положението наистина е като на война, както казаха и доста специалисти. И да си част от тази битка. Има проблем, има хора, които са готови да помогнат и действаме. И все пак, вие имате 3 деца. Как реагираха близките, семейството ви, когато казахте, че сте взели това решение? Ами, близките, семейството ги беше страх, моите родители много ги беше страх от това нещо, но за сметка на това мисля, че моите деца са горди с такива постъпки и това е част от възпитанието. Показваш как трябва да действаш в дадена ситуация, колкото екстремна да бъде тя. Аз почти цял живот съм се занимавал с екстремни спортове, така че тук тази екстремност си прехвърлих на възможността ми да помогна на хората. От колко време сте доброволец? Значи аз участвах в две акции. Първата акция беше съвместна с Еврейската общност България, Александровска болница, координираше Александър Оскар. Това беше пролетта на 2020, в самото начало, в най-големия страх, най-големия стрес за хората. И разнасяхме едни 16 кг пакети кашони на карантирани медици в София и в страната. Ходих до Сливен, до Кюстендил. Това беше първата акция. Впоследствие, когато се засили този бум октомври-ноември месец, реших, че мога да се включа и на така наречената първа линия и да дам своя принос в помощта към болните. Тоест, аз в болница в момента съм от 26 ноември. Това са няколко месеца вече, в които със сигурност сте добили така представа, кои са най-големите страхове. Виждате картината, вероятно, и на разочарование, и на надежда в очите на пациентите, които се лекуват там, пък и на лекарите. Какво е вашето впечатление? Кои са най-трудните моменти? Ами за пациентите първите дни са много страшни. Може да си представите вие и вашите зрители как ти постъпваш в една болница. Всички около тебе, които се въртат в едни скафандри, няма лица, няма усмивки. Влизат при тебе в стаята, правят ти някакви манипулации, нещо вършат, действат. Страха в тях, буквално очите са им широко отворени. Впоследствие опитваш се да им дадеш кураж и на тях, да ги успокоиш, но няма свиждания при тях, няма разходки, няма дворно пространство, където те седат в тази стая абсолютно изолирани и само хора с скафандри влизат при тях. Страхът в лекарите също е много голям. Сменят се непрекъснато ръкавици, дезинфектанти. Опаковането, цялата процедура отнема 40 минути. Разопаковането, съответно, в дадената стая отнема също толкова време.
Изхвърлят се на определени места ръкавици, дезинфекция, маски, дезинфекция, гащеризон, дезинфекция, бельо, дезинфекция. Всичко това, нали, показва един доста голям страх в медиците, в лекарите, в сестрите, които пък сестрите са най-големите пчелички, те в техната смяна, те не сядат, постоянно са, правят манипулации, постоянно търчат от пациент на пациент и така. Знаете ли, преди време тук ми гостува Симон Вартериан. Той сподели, че е прекарал коронавирусната инфекция и то доста тежко. Лежава в болница, след което започна инициативата Ръцете на COVID. Една фотографска изложба, която със сигурност скоро време ще бъде достъпна за всички, за да могат да я разгледат. Зрителите ни ще видят и част от неговите снимки, направени в COVID отделение. Той ми каза, че след няколко дни в отделението е започнал да разпознава медиците само по очите. Защото когато всички са в такива скафандри, както вие ги наричате, те просто започват да се разпознават, когато идват при теб, когато те питат как си при вас, така ли беше? Ами, аз бих казал по-скоро по гласа. Гласа е единственото разпознаваемо нещо, защото ти когато си с маска и с очила, която е почти запотена, ти почти нищо не виждаш, нали, но ти е ограничена видимостта. Очите, да, може, но гласа е единственото нещо, което пациента усеща като нещо човешко присъствие. Нали? И то е еднакво, не се променя въпреки маската и въпреки деня, може би малко умора се усеща в този глас, но въобще темпер, начин на разговор, това е за мен най-разпознаваемото. Добре, вие взимате решението, че отивате в COVID отделение, че трябва да бъдете доброволец, споделяте го с семейството и с близките си, те го приемат по един или друг начин, но какво усетихте, когато за първи път прекрачихте прага на отделението? Кошмар. Просто като се сещам за този ден, той ми е в някакъв сън. Влизаш в цялата тая екипировка, още на петата, десетата крачка, ти си целия в пот, всичко ти е запотено, буквално тече от тебе пот. Аз влизам в една обстановка, която никога не съм влизал преди. Да, бил съм в болница от другата страна. Не знам номера на стаи, коя стая къде е, кое е стая, кое е манипулационна, кое е склад, какво трябва аз да правя. Бях инструктиран, но това са ми първите крачки в това отделени абсолютно еднакви хора. Никой не може да различиш кой е лекар, кой е сестра. Виждаш едни еднакви, представете си филма Междузвездни войни, там отряда на штурмоваците. Това нещо виждаш. Няма лица, няма абсолютно нищо. Само ще ви кажа, че половината пациенти се сетих едва, че съществуват, т.е. те бяха от другата страна на регистратурата и че има стаи там към края на моята смяна. Както казвате, вие една различна война, всички на първа линия са на фронта. Абсолютно война е. В социалните мрежи споделяте много трогателна история, вероятно една от многото, с които се сблъсквате през тези месеци, историята на отец Стефан. Можете ли да ни я разкажете накратко за зрителите да, на Фотхилти? Да, ами отец Стефан, супер благ човек, беше в много тежко състояние. Съпругата му идваше всеки ден, тя е медик в медицинска сестра в същата болница. Обгричваше го, беше интубиран, беше без съзнание много дълго време. Нещата почнаха да се подобряват едва към бъдни вечер. Може би аз, защото не съм медик и просто ги приемам лично тези истории за и сигурно е недопустимо лекар и медицинска сестра така лично да вкарват емоции в това нещо. Съответно, аз непрекъснато, това пък съвпадна и с еврейския празник Ханука, наистина си го приех като моя лична битка, управенето на отец Стефан. Той се възстановява в крайна сметка? Да, той се възстановява. Съответно, закарах коледна украса в отделението и закачих по един гирлянд с една топчица във всяка стая. Той ми направи коледен подарък. Въобще... наистина, това беше една моя лична си победа в тази битка на тази голяма война. Другата ми така история с един Адаш, мой свилен, не е често срещано име, който е пилот, гражданска авиация, който онзи ден, т.е. преди два дена, излезе от интензивно отделение и направи повече от 90 дена в интензивно отделение. 90 дни? 90 дни.
лежане. Всъщност 3 месеца. 3 месеца. Няма да си представа след това какви мъки са да този човек да стъпва на краката си, да се изправи на леглото, да стъпва на краката си, да прави първи крачки с рехабилитатор. Това е просто... 3 месеца на легло. Три месеца на легло без застава. Вие казвате медиците, вероятно и те го приемат лично по някакъв начин, но трябва пък да са професионалисти в работата си. Точно така трябва да са професионалисти. Често ли ви трогват такива истории? Ами да, въпрос е, както и среща с смъртта, естествено няма как да те трогне, защото имаме починали в отделението пациенти. Въпросът е, че лично при мен, аз при тях не мога да кажа как е. При мен е, просто трябва да си свърши работата. Трябва този човек да се опакова в два чувала, има си процедура, трябва да се дезинфицира леглото. Просто трябва да се свърши една работа, която няма нужда от емоции. Това ще я вършиш по този протокол. Емоциите идват след като си тръгнеш, след като се е разопаковал, взел си един душ в банята, облякал си се и вече тръгваш към спирката на градския транспорт и тогава те удря тази емоция вече, този адреналин, който те е държал да си свършиш работата, тогава явно те отпуска и тогава лично за мен е доста така драматичен момент. Драматичен момент, защото вие, както казахме в началото, 10 дни един след друг са смените, които карате. 10 дни по 6 часа. И предполагам, че емоцията след това много трудно ви пуска следващите дни, когато почивате. Ами да, по-скоро има една умора, както в момента. Има една умора, една тежест, но възстановяваме се за ден, 2-3, сме готови за новите 10 дневки. Какво можете да помогнете на лекарите, на медицинските сестри в отделенията? Как точно преминава един ваш ден? Ами, денят започва с опаковане, както казах. И се влиза от чистата зона, се влиза в така наречената мръсна зона, където пък всички, които излизат от отделението, свалят всички защитни неща. Маски, ръкавици, очила, гащеризони и така нататък. Това нещо трябва да се оправи съответно. Това са ни кошове. Съответно, букуците се отделят, зареждат се нови нейлонови пликове в тези кошове, гащеризоните се отделят, преброяват се, слагат се едни жълти етикети с надпис COVID, бройки, гащеризони и така нататък. Нали, това е нещо в тази зона, примерно отнема около 30 минути, 30-40 минути. И след това се насочваш към вътрешността на отделението. Първото нещо е, отивам в реанимация, защото там има непрекъснати манипулации и нещата, които трябва да се почистят, са, нали, най-много. След разчистване на реанимация, съответно там има по земята и, нали, следи от кръв и какво ли още не, се насочвам към отделението да се почистят нещата на пациентите, това, което са се хранили, което са пили и така нататък. Съответно, после всички тези неща трябва да се изпратят в отделен коридор. Има отделен асансьор, където пращаме неща за стерилизация, неща за пране, както гащеризоните, спално бельо на пациентите и съответно огромното количество буклук. Всичко това се... знаете ли, много добре е направена логистиката. Това е едно интересен въпрос. Въобще е проблем, който може те първа да предстои каква логистика трябва да се направи в едно COVID отделение. При нас много добре е изиграно това нещо, защото имаме един мръсен асансьор, където се пращат всички тези неща. Никой не идва да ги прибира. Има чиста зона, мръсна зона. Освен това има един асансьор с отделен вход, където се посрещат болните, съответно се изписват болните. Всичко в мръсната зона е мръсно. Няма значение дали спринцовка, както знаете, те спринцовките отделно, пък другото отделно. Не, тук всичко е мръсно. Спринцовката и филията хляб са, щом се влезе в отделението, са еднакво вече замърсени. Този асансьор е само за нас, само за COVID отделението. Съответно, с този асансьор се свалят пациентите на скенер. Всеки новопостъпил пациент минава скенер в специален зелен коридор, който е извън останалите пациенти на болницата, обикновено след 6-6.30 вечерта. Просто като логистика е много... Има една врата, която е специално за нас, където се остава храна за пациентите. Ние оставяме съответно кръвни проби, празни кислородни бутилки, взимаме си кръвните проби, празни кислородни бутилки, взимаме си нещата от стерилизация и така. Просто
много добре изиграно логически, логистично целият този процес. Тук е хубаво да направим едно уточнение. Вие ми споделихте, че всъщност работите като санитар. Това е дейността, с която можете да помагате на медицинските лица и сте назначен като санитар. Да, назначен съм като санитар. Защото въпреки призивите за повече доброволци в болниците, всъщност няма такава уредба. Няма уреден закон или начин на назначаване на тези доброволци. Как точно се случват нещата? Ами, точно така, аз въпреки, че отидох с ахо-ихо, нали, тук съм доброволец, в болницата ми обясниха, че няма как да се случи това нещо. Аз трябва да бъда назначен на заплата, защото няма закон за доброволчеството в България. Докато акцията пролетта март месец, която правихме с Александър Оскар, беше наистина доброволна. Тогава пък не знам какво щеше да се случи, ако аз с моята кола, пътувайки за Кюстендил, примерно попадна в катастрофа, нали, и какво съм правил там. Тогава беше абсолютно доброволно. Тук в момента се извършват санитарни дейности, естествено по желание влизаш в COVID, никой не те кара на сила, ти ще влезеш в COVID отделение. Но да, аз съм назначен като такъв. Много ли са доброволците, включително и студентите по медицина? Да, има, има голям отлив обаче от професионалисти, т.е. от реаниматорни медицински сестри и доктори, просто защото те си в болничното звено, където има доста друга работа, т.е. другите болести не са, не са спряли и не е само COVID. Те правят операции, и спешни операции, и планови операции, които не е възможно да не се случат тези неща и въпреки това трябва да работят и в COVID отделение. Просто от специалисти има голяма нужда. Няма достатъчно медицински, медицински деца. Медицински сестри, подготвени, които да влязат в реанимация, да. Защото, знаете, това се цитира като голям проблем в последните години, това, че няма лекари. Те са достатъчно квалифицирани на достатъчно високо ниво, но за съжаление голяма част от тях заминават в чужбина, не остават тук да работят. Добрата новина е, че при нас основна екипа е от млади хора. Всички те са... И лекарите, и медицински. И лекари, и медицински сестри. Лекари с по 4, 5, 6 годишен стаж. Това е моето наблюдение на по 25, 6, 7 години. Същото и с медицинските сестри. Може би аз съм най-възрастния вътре. Какво чувате най-често да казват лекарите и медицинските сестри, когато сте в отделението? То много не се говори. Първо, че няма голяма чуваемост, защото ти, освен с маската, ходиш с едни найлонови гамаши на краката и като ходиш, става един въобразим шум. Просто ако се говори нещо, то е с една-две думи и се казва, направи това, това трябва да се направи, това тук. Няма време и въобще е необходимост от някакви общи приказки или някакви разказване на някакви истории. Просто там всичко, приказките са свързани само единствено с отделението, с проблемите, които трябва да се решат на момента и това е. А пациентите? Пациентите, аз опитвам да си разговарям с тях. Вероятно, вие сте хората, които можете и да ги разведрявате понякога. Да, и се опитвам да го правя. Пак казвам, те са много оплашени и тяхната вяра в това, че нещата ще се случат, че ще излязат от тази битка, излекувани. Тази вяра е много, много важна за самите тях. Непрекъснато, понеже слизам да взимам продукти за тях от техни родини, непрекъснато повтарям, обаждайте ми се по телефона, мотивирайте ги на пациентите по същия начин. Имаме в момента едно момче много изплашено. Да, ще ви кажа, той буквално преди 3-4 дена в четвъртък дойде, четвъртък вечерта или петък сутринта. Той от Израел има приятелка българка, нали, аз като част от еврейската общност така много вътрешно го приех това нещо. И в въпросния петък има един еврейски празник за края на седмицата, каза се Шабат. Точно в този ден класа на моите деца го организираше празненство онлайн. И аз му пуснах през моя телефон този празник и заедно изкарахме наистина той един много красив празник. Хората си обличат най-хубавите дрехи, края на седмицата, началото на новата седмица. Много така весел, приятен еврейски празник. Яде се хубава храна и наистина
вдигна неговия дух по този начин. Сигурно сте било и стимул и надежда. На финала, тъй като времето ни приключи, за миналата година, за 2020, Българският хелзински комитет обяви, че човек на годината, тази награда, която знаете, връчва се всяка година, е за всички лекари и доброволци. За всички медицински сестри, за всички медицински лица и доброволци, които са в COVID-отделение. Коя е най-голямата награда за вас? Най-голямата награда е, когато изпратя човек излекуван и когато се върна и, нали, това е малко странно, и не заваря човек, който от предишна смяна съм бил с него, а просто си отишъл излекуван. Това е най-голямата награда. Много ви благодаря за това участие в Healthy Morning. Дано има повече хора като вас, но както разбрахме, има и достатъчно. Свилен Делчев, доброволец в COVID-отделение на първа линия, беше мой гост. След малко продължавам, останете с нас. Всеки пети преболедувал COVID може да отключи психично заболяване. Това гласи проучване на Оксфорд, публикувано в списание Lancet. И това е само една от многобройните публикации, свързани с коронавирусната пандемия, с начина, по който тя влияе на психическото ни състояние. Дали сме изкарали коронавирус или не, като че ли вече не е от чак толкова голямо значение. За това ще говорим с доктор Мирослав Георгиев. Здравейте и добре дошли. Вие сте психиатър, управител на медицински център Майчин дом. Лекувате психически разстройства от различен тип. Точно така. И завършвате психиатрия, социална медицина и обществено поведение. Здраве, обществено здраве. Да. Доктор Георгиев, разболя ли пандемията от COVID-19 и нашата психика? Да, категорично, включително и базирайки се на изследването на Oxford Medical Biomedical Research Center, което цитирахте, има огромно повишаване на броя на психичните болести в постковидния период. Изследването, което цитирахте, обхваща около 70 милиона анонимни досиета на американски пациенти, от които над 62 хиляди са били с прекаран COVID в лека форма. При над 18% от тях са установени психични заболявания, а при почти 6% от тях психичното заболяване е установено за първи път, което значи, че действително именно COVID е отключващия фактор на психичното разстройство. Може ли да се окаже в такъв случай, че освен на организма ни физически, COVID може да се окаже дори по-пагубен и за нашето съзнание? Да, всъщност нещата са свързани. Единия, нали, пряката връзка между състоянието на здравето на физическото ни тяло и всъщност установиха, естествено, в процес на лечение на COVID, че той, освен, нали, наглед ясните увреждания, които дава на дихателната система, уврежда много други системи, между които сърдечно-съдовата, нервната система, дори пак от Англия невролози изнесаха данни, че уврежда мозъка и освен на психически разстройства може да доведе до включително парези, психози и, нали, други психични и неврологични увреждания. Може ли обаче COVID-19 да ни пощади? Защото ние говорим за едни такива много стряскащи цифри и статистики. Все пак, в период на изолация, дори да не сме преболедували или пък да сме преминали през вирусната инфекция, може ли да останем с позитивна нагласа към света? Да, разбира се. Това се определя естествено и от, как да кажа, характеровите особености на личността. Мисля, това са такива индивидуални черти, които всеки човек преживява. Има хора, които са тревожни личности, които едно такова заболяване, разбира се, ще засили техните симптоми и ще доведе до една поредица от депресивни и панически симптоми. Но има хора с позитивна настройка, които могат да извлекат позитивното от цялото това нещо. Нещата, на които ни научи всъщност тази инфекция, да бъдем по-солидарни с другите хора, да спазваме някакви мерки в интерес на обществото, да загърбим егоизма си, нали, с цел да предпазиме нашите близки от инфекция. И всъщност наистина може много такива положителни неща да извлечем от пандемията. Има ли вариант точно тревожните хора, които са по-склонни към депресии, да оцелеят в тази ситуация? Това, че преди това са преминавали през подобни състояния, сега да ги спаси? Да, разбира се, защото те вече познават състоянието и, както често говоря с моите пациенти,
нали, след някакъв период на ремисия, аз винаги ги предупреждавам, че евентуално в бъдеще могат да очакват следващ депресивен или панически епизод. Моят съвет към тях е просто да потърсят своя лекар, за да започнат своевременно лечение, преди да са се задълбочили симптомите. Вие съгласен ли сте с твърдението, че освен пандемия, наблюдаваме и инфодемия в момента? Да, разбира се. В тази насока ще посоча и една от многобройните препоръки на Световната здравна организация за справяне с така наречения COVID стрес, именно е да избягваме ежечасно да се информираме за това колко хора са се разболяли, колко хора са починали, колко хора са излекувани и да ограничиме, нали, това любопитство до 1-2 пъти дневно най-много. Като, разбира се, ето тук отговорността и на вашата професия, а пък и на политиците, така да поднасят информацията, че тя да бъде по-скоро полезна на обществото, отколкото да го стресира и подтиска. Ние това се стараем да правим и в CodeHealth, да, защото сме тук. Необходима е здравна култура на българи, ние се стараем наистина с едни достоверни данни, с важна информация от първо лице, от лекари като вас, да показваме на хората, че може да има и страшни аспекти от COVID-19, но пък може да бъде преодолян по един така... Да, разбира се, естествено, нали, въпреки някои така късни осложнения, COVID-а е една лечима инфекция. Естествено, човечеството е минало през много, много такива епидемии, пандемии, е оцеляло благодарение и на физическата си, и на психическата си устойчивост. Няма как обаче и да не информираме, и то изчерпателно. Това, че бяхме подготвени за COVID-19, вече стана година от първия случай в България. Това, че преди това знаехме за съществуването на коронавирус, очаквахме да дойде и на наша територия. Имаше брифинги, репортажи, достатъчно информация от лекари, които се показваха и по телевизиите, и в медиите въобще. Това по-скоро ни успокои. По-скоро бяхме подготвени или точно обратното стресира още повече обществото? Първоначалните така високи нива на тревожност и стрес бяха генерирани от неизвестността. Дойде някакво ново заболяване, което се разпространяваше много бързо, взимаше огромни жертви, нали, като брой, и естествено това притесни хората. Но една година вече след като живееме с този вирус, обществото мисля, че наистина е добре информирано благодарение и на предавания като вашето, и на, нали, и други медии, но нещата се изместват. Според едно германско проучване, което са направили, нали, така, сред много голяма част от немското население, може би над 100 000 хора бяха анкетирани, в момента тревогите се изместват не толкова към здравните проблеми, а към икономическите. Дали човек ще загуби работата, дали икономиката няма да, дали няма да фалира бизнесът му, дали ще успее да се справи чисто икономически с изхранване на семейството си. Това са новите тревоги, нали, които до известна степен изместиха здравните. В това ли се крие и следващия отговор на следващия ми въпрос, защото предмет на различни проучвания е и тревожността на хората от COVID-19 в сравнение с притеснението им от други заболявания преди това. Сега, вие ще ни кажете, ще потвърдите или отречете, но болести на дихателните пътища, съпътстващите разстройства на психиката, притесненията от тях, кожни болести са в процент между 3-4. Точно така. А пък за COVID са над 20%. Така е. Това е, както казахме, поради късните увреждания на нервите и нервната система от COVID. Е това високо число. Така смятат проучващите. Общо взето, нали, това е идеята, към която се върви, и понеже възстановяването от COVID се оказва, че не винаги е толкова бързо, нали, веднага след като вируса вече не е в нашето тяло, продължават някои по-късни осложнения. Още в началото на пандемията така се прокрадваха и едни моменти на срам. Някои от хората се притесняваха дори да признаят, че имат коронавирусна инфекция. Защо? Ами, вижте, стигматизирането винаги е било много, много силно, особено за психичните разстройства, а пък в случая, нали, и да се разболееш от неизвестна болест, риска да заразиш други хора, до някъде тази реакция е очаквана, но наистина трябва на хората да се разясни, че отивайки на време да се лекуват, шанса им да бъдат напълно излекувани и бързо излекувани е много по-голям.
Когато един молен от COVID попадне в реанимация, първо, че шансовете му са много по-малки да оздравее, да не говорим, че изключително вече става скъпо за здравната система, все пак броят на реанимационни легла е ограничен. И именно ранното лекуване е, и ранното обръщане към специалист е добрия вариант. Каква е разликата между отражението върху психиката на един човек, който е преболедувал COVID, и такъв, който все още не се е сблъскал, не се е срещнал с инфекцията, но непрекъснато слуша за това всякъде? И тук пак не мога така да ги разделя двете групи. Разбира се, риска си е базов, някакъв генетично заложен. В нормалната популация честотата на психичните заболявания е между 1 и 4% в зависимост от заболяването. Действително, COVID-а е, как да кажа, някаква коморбидна смисъл, фактор, който отключва вече заложени генетични, а и в случая и ги увеличава значително, ето както коментирахме, почти до 20%. Значи няма такова разграничение между не. Едните, които са карали, и другите, които не са. Не, всички могат дори да бъдат много стресирани. Да, и реакциите са им различни. Примерно има хора, които след като прекарат COVID се успокояват, казват: да, аз вече го прекарах, нищо лошо не може да ми се случи. Но има хора, които се натоварват с допълнителни страхове. Дали няма да развият някакви тежки осложнения, дали няма пък да се разболеят други техни близки. Индивидуално е. Тук искам да ви попитам. Повече се страхуваме, пак е индивидуално вероятно, в общия случай повече се страхуваме за себе си или за близките си? Еми обикновено повече за близките си. А това е в ситуация на COVID или по принцип човекът е така устроен? По принцип така е устроен. Особено майчиното чувство е такова, че мисли много повече една жена за децата си, отколкото за себе си. Разбира се. Кога тревожността и притеснението могат да се задълбочат и да преминат в депресия? Ами, така, когато това е момента, в който нормалната тревожност започне да пречи на функционирането ни, когато ни блокира, когато се появат, нали, симптомите характерни за депресия, а именно настроението ни да бъде потиснато, да нямаме желание да извършваме ежедневни дейности, да се изолираме от контакти и много други, разбира се. Ако човек е прекарал COVID, има вече такива случаи, повече от веднъж и повече от един път много трябва рядко да попадне, много рядко, но все пак, как се отразява пък това на психиката му, ако трябва повече от веднъж да бъде изолиран, да остане вкъщи, да няма контакт с близките си? Вижте, включително и оставането вкъщи, пак ще цитирам прочутите препоръки на Световната здравна организация, по време на изолацията те ни съветват да поддържаме контакт с близките, независимо, че е по телефона или някакви видеоразговори, или дори чрез SMS, и просто да бъдем в контакт с тях, което значително облекчава. А другото позитивно, което се извлича от тази ситуация, е, че много хора намират време за неща, които са отлагали дълго време, за хобита, за такива приятни занимания, дори да почетеш книги и да погледаш филми, които не си имал възможност. Можете ли да обобщите кои са най-честите психични страдания на българите? Разбира се, напоследък, особено последните години в моята практика, изключително много се засилиха паническите разстройства. Всякакви такива страхове, неспецифични фобии, панически атаки, като тук възрастта варира, имам пациенти от ученици до 80 годишни, до 80 и нагоре дори пациенти. Това на базата на стрес ли е единствено? Ами да, хроничният стрес е основният фактор. Винаги затова се мъча чрез, нали, по време на моите прегледи и след това, като ги насочвам към моя клиничен психолог за подпомагащо лечение, да им дадем техники за преработване на стреса. Защото именно неправилното преработване на стреса, интернализирането му в подсъзнанието, води до загуба на контрол над него, защото ние нямаме контрол над нашето подсъзнание. Нямаме контрол над нашето подсъзнание. Да. Много е ключово това, което казвате. Може ли тогава да регулираме сами стреса? Как да го направим? Има хора, които са по-податливи на стрес, други, които са по-устойчиви. Така е. Примерно, оказа се, че много податливи на стрес
В същото германско проучване, което цитирахме, е групата над 75 години. При тях е установена така наречената психологическа устойчивост, която се формира на базата на многото преживяни събития житейски и най-вече има дори и хора, които си спомнят и Втората световна война, тежките години след това. И това дава една много-много сериозна психическа устойчивост на възрастните хора. Много по-засегнати в момента се оказа групата на младите хора, а най-много на децата и учениците, включително хора в зряла възраст, до една трета се увеличил приема на алкохол вследствие на да кажем, принудителната изолация. Не само, за съжаление, се увеличиха и случаите на домашно насилие. Да, това също е една от така ескалиращ проблем. А на кого се отрази повече? На хората, които останаха вкъщи? Например, такива, които все още нямат партньор, които нямат семейство, нямат дете? Или възрастни хора, които са останали сами? Или на онези, които трябваше пък да съчетават хоум офиса с прекарването на повече часове с семейството? Както казахме, най-много се отрази на младите хора, на които широките социални контакти всъщност са мястото за себеутвърждаване, за изграждане на някакъв авторитет, за липсва им страхотно купона, на този начин на живот, който те са свикнали да водят. И да, младите хора наистина са най-засегнати в момента. Но защото са вкъщи сами или защото трябва да прекарват повече време с партньора си или с семейството си? Хората, които го прекарват с други хора, са по-защитени, по-малко им се отразява това, именно заради, понеже все пак човек така е устроен, т.е. както казват някои хора, социално животно. Идеята е, че биологическото в нашето развитие е изместено от социалното. И всъщност много повече ни липсват социалните контакти. Нали знаете какво се казва често, че след пандемията може ли да заздравим отношенията в семейството или пък точно обратното? Да, в смисъл наблюдават се и двете неща. Наистина пак е прекалено индивидуално, за да го обобща в някакви групи. Можете ли да ни кажете сред вашите пациенти дали се задълбочиха някакъв вид психични страдания заради пандемията? Да, именно... Именно хора, които в миналото са имали или депресивни епизоди, или панически проблеми, в момента са актуализирани и мога да кажа, категорично са провокирани от цялото. Много пациенти ми казват, от началото на COVID-инфекцията аз имам засилване на симптомите. Просто си го фиксират конкретно с месец, с дата. А промяна при тези, които така или иначе предприемат стъпката да отидат на психиатър, предприели се я преди години, започнали са вече да използват медикаменти. Може ли това по някакъв начин да навлияе, да повлияе на терапията, която е... По-скоро не на терапията, но до известна степен, по-високото стресово натварване може да засили съответно тяхното заболяване, което да наложи да повишиме дозите. Тук един интересен факт искам да вмъкна. Всъщност сега е много модерно темата около вакцинациите. Психично болните хора, прекарали или не прекарали COVID, абсолютно консултирах го с професор Миланова, националния консултант по психиатрия преди да дойда, могат да се вакцинират спокойно. Независимо дали приемат антидепресивна, антипсихотична, включително терапия с депо, медикаменти, инжекционни форми, няма никакъв проблем да бъдат вакцинирани. И тук една препоръка към Министерството, които към всички хронични болести са изпуснали болните с хронични психиатрични болести в списъка за вакциниране. Хубаво е да го коригират, за да оправим тази малка несправедливост. На цялата информация на тези хора, как им се отразяват за и против ваксините, понеже мненията са полюсни. Може би някои искат да се вакцинират, за да се успокоят. Смисъл, питаме за хората с психични разстройства. Психично разстройство, като всяка болест, има своите фази. Когато човек е в активна фаза, когато няма съзнание за болест, психозата е много силна, той много други факти не може да осъзнае, камо ли пък тези за COVID. А пък, когато е в ремисия, той не се различава по нищо от един здрав човек. Не, въпросът е вакцинацията дали би успокоила тези хора? Всеки човек би го успокоил, когато знае, че е защитен. Да. Кога най-често идват българите в кабинета на психиатъра?
Знаете, че все още има малко предразсъдъци. Да, тук ще ви разкажа истории. Особено когато говорим за медикаменти. Да. Обикновено обикалят, първо започват да досаждат на GP-то си. За всякакви изследвания, за многобройни направления към други специалисти. След като посетят кардиолог, който им каже, че сърцето им е здраво. Посетят пулмолог, който им каже, че нямат проблеми с дробовете. Посетят гастроентеролог, който им каже, че нямат проблеми с стомаха. Посетят ендокринолог, който им каже, че нямат хормонални проблеми. Най-накрая някои колеги така се сещат да им кажат, че всъщност проблемите им са психосоматични и те идват в моя кабинет. Някои се чудят какво правят, но след като започваме терапия и облекчението последва в рамките на 2 до 4 седмици, разбират, че са били правилно насочени и че всъщност не е проблема в другите доктори, които не са открили заболяване, а че всъщност заболяването им е психосоматично. Винаги ли се минава първо през кабинета на психолога, за да се стигне до психиатър? Ами не. Медицинският психолог или просто психолога и психиатъра са две взаимосвързани специалности. Обикновено аз използвам работа с клинични психолози като подпомагаща терапия на основното лечение. След като се срещна, диагностицирам пациента, изпиша му лечение, аз значително го насочвам към определен брой психотерапевтични сеанси. И според нуждите му, разбира се, психологическата терапия е много различни видове и затова работя и с различни психолози. Но, примерно, имам случаи, когато самите психолози, когато видят, че нивото им на професионална компетентност вече не може да излекува едно по-тежко психично разстройство, тогава те ги насочват към мене вече за започване на медикаментозна терапия. Много ви благодаря за това гостуване. Времето ни свърши и се надявам на нови срещи в студията на Healthy Morning. Доктор Мирослав Георгиев беше мой гост. Това е всичко от предаването за днес. Останете с програмата на Code Health. Довиждане!